Здравейте! Използвате ли куркума в къщи? Ще ви дам няколко идеи. Това е една храна, която присъства на почетно място в моя дом. На първо място, знаете, споделяла съм ви рецептата с кисело мляко, мед, куркума, базисно масло и други добавки по желание. Аз в момента току-що съм си я измила. Не се вижда, че съм леко жълта. Препоръчвам ви тази маска да си я правите вечер, тъй като наистина лицето става с по-жълтеникав цвят. Не е добре да го търкате, за да го махнете. Възможно е, но може да си я слагате вечер. Кълъвката съответно да е малко по-стара. На сутринта лицето си възвръща нормалния тен. Така че моята препоръка – маска с куркума вечер, преди лягане. Освен маската, използвам много често куркума в гозбите. Знаете, че в индийската кухня има някои подправки и храни, като куркума, кардамон, канела, на пръчки, на прах, черен пипер, какво друго, кимион, кориандър. Това са съставки, които фигурират почти във всички ястия, но тъй като ние по-малко, да не кажа, че много малко хора готвят индийска храна, можем да приемаме куркума на прах под няколко различни форми. Ето, единия вариант, който аз доста често използвам, това е: правя си сутрешно чайче на гладно. Една чайна лъжичка куркума, на върха на чайна лъжичка канела, тъй като канелата смъква налягането, кръвното, и добавям топла вода, разпърквам хубаво и го изпивам на гладно. Това го правя обикновено известен период, например 1 месец, след това почивам малко и отново го включвам. В момента пък правя нещо друго. Пия от капсулите на доTERRA, които са с много интересен състав. Сега ще ви покажа. Това са двукамерни капсули. Ето вижте. Като във вътрешната капсула има екстракт от куркума, а в външната има етерично масло от куркума, така че да се подсили действието на самия продукт. Това е безценна съставка, тъй като е богата на антиоксиданти, грижи за здравето на нашите кости, стави, поддържа храносмилателната ни система, имунната система, подобрява кръвообращението, не на последно място прави ни устойчиви към алергии и поради противовъзпалителните си свойства е подходяща за всякакви хора. От тинейджери до дълбока старост. Това е храна, която е добре да фигурира по-често в нашия режим. Също известно е и златното мляко, което се приготвя. Това е една индийска рецепта. Приготвя се с куркума, черен пипер. Прави се една паста, която може да се съхранява до 10 на дни, 2 седмици в хладилник. И всеки ден се взема част от тази паста, разбърква се с топло мляко или ядково мляко и се изпива сутрин или вечер. Може да намерите рецептата в интернет. Това е друг вариант да приемаме куркума вътрешно. Изключителни свойства, изключително въздействие за нашето здраве и красота. Пожелавам ви слънчев, радостен и прекрасен почивен ден. Чао, чао!